Здрави ли сте? Жизнени и енергични? Радвате ли се на високо качество на живот? Вашето здраве е във ваши ръце. Започнете вашата LR Health Mission сега. Вашата метаболитна терапия. Подкрепа за благосъстоянието с перфектната комбинация от продукти. Иновация за червата. Pro 12 предлага следващо поколение пробиотични бактерии и двойно капсулиране. И заедно с колострум са силно дуо. Най-доброто за клетките. Алоe Vera гелове за пиене. И Pro Balance. Осигурете на тялото си най-доброто от природата и науката. За червата, черния дроб и клетките. Толкова е просто. Започнете вашата терапия сега. И още нещо важно. Продължете и след нея. Това означава да вземете здравето си във ваши ръце. Здравето. Мисията възможна. Сега при вашия LR сътрудник.